Започваме. Ами, да ви представя нашия старши комисар и директор на областна дирекция на МВР Стара Загора, господин Лазар Христов, който от няколко седмици е тук като директор. Днешният брифинг е на тема това, което се случи на 27-ми в град Казанлък, при този масов бой, който се получи между отделни групи граждани. В тая връзка, за да няма някакви недоразумения, за да е ясно какво се случва до момента, решихме съвместно да обявим на медиите какво се е случило по принцип и какво е извършено от наша страна и евентуално какво предстои да се извърши. В тази връзка старши комисар Христов може да обясни първоначално нещата, тъй като полицията е действала преди прокуратурата и да следваме някаква хронология на събитията. Така че... Да. Най-напред искам да изложа фактите съвсем бланкетно, така както са по бюлетин. На 20 март тази година в 13.55 часа в районно управление Казанлък е получен сигнал от телефон 112 за масово сбиване в района на кооперативния пазар в близо до съдебната палата. По същото време сигналът своевременно е подаден към патрулите, които в последствие установяваме, че по същото време са в близост, но са задържали неправоспособен водач на МПС. След кратко преследване, два от патрулите са го задържали и осъществяват административно-наказателна дейност прямо лицето. Сигнала се получава от тях в 13.57 и в 14.41 минути нашите колеги са на мястото на инцидента. Пътувайки към мястото на инцидента, те са естествено с включен специален режим, светлинен и звуков, при което участниците в сбиването своевременно се разпръсват. Реакцията на колегите, видно от извършената проверка, е съвсем навременна и предвид обстоятелствата, които са съпътстващи тази реакция. Пристигайки на мястото, те установяват ранени лица, своевременно подават сигнал към медицински екипи, които се насочват към мястото на инцидента, за да окажат медицинска помощ. Отново по стечение на обстоятелствата, по това време само един медицински екип се отзовава и това транспортиране на лицата също се забавя. Впоследствие, след кратки беседи с лица очевидци и своевременна работа по охранителните записи в района, са установени автомобилите на извършителите, с които са се оттеглили те. На три локации в град Казанлък и Павел Баня въпросните автомобили и лица са задържани. Проведени са необходимите процесуално-следствени действия, при които са иззети вещи и предмети, имащи отношение по досъдебното производство. В рамките на работния ден до края на 20 март са задържани общо 19 лица, участници в инцидента. Установени са всички лица, участващи в инцидента. Оказана е медицинска помощ на 11 лица. Едно лице почива от раните си в лечебното заведение в град Казанлък. Други 8 лица са настанени на територията на град Казанлък и в болницата в Стара Загора с опасност за живота. Информацията, която имам към момента, е за 5 лица с опасност за живота, 3 от които са в крайно тежко състояние. Говориме за черепно-мозъчни травми и травми несъвместими с живота, трудно съвместими, които са в процес на развитие и могат във всеки един момент да се окажат фатални. След денонощната работа на служителите на МВР и анализ на цялата информация, материали по случая, видеозаписи, беседи с лица очевидци, установени свидетели, разпитани свидетели, е образувано досъдебно производство, материалите са докладани към окръжна прокуратура Стара Загора и разследването е възложено на окръжен следствен отдел. Повече информация по отношение на разследването може да ви предостави господин Атанасов. След като получихме съответните материали от
органите на полицията в окръжна прокуратура незабавно вече образуваното от първоначални следствени действия досъдебно производство, което е образувано по смисъл на член 115 във връзка с член 20, алинея 2 от наказателния кодекс, беше разпределено на наблюдаващ прокурор, който в същия този момент активно се включи в провежданите все още в този момент процесуално-следствени действия и започна да дава своите указания относно събирането на доказателствата. Събирането на доказателствата продължи по-голям период от време, защото се извършиха огледи на место происшествие на три места. Наложи се да бъдат извършени огледи на 5 броя автомобили, от които от 4 бяха иззети съответните веществени доказателства, съотносими към извършеното престъпление, като са различни сечива, земеделски и други подобни, с които въпросните граждани са си упражнявали своя труд. Освен тях са иззети множество дървени пособия, като прути, колове, брадви, ножове, някои от тях са следи от червено-кафява материя, наподобяваща кръв, това ще го докажат експертизите, други без такива следи, но така или иначе бяха иззети от 4 такива моторни превозни средства, веществени доказателства, освен извършените огледи на место происшествие на три места, като тепърва предстои назначаването на съответните криминалистически експертизи за установяване евентуално кой от пострадалите с кое от тези веществени доказателства е ударен, кой е използвал това веществено доказателство, каквото е при нас, независимо дали е някакво сечево, брадва, мотика или нещо подобно. Но така или иначе, по случая се работеше денонощно съвместно с органите на ОДМ МВР Стара Загора, както и с най-вече с районно управление МВР Казълнък. И в процес на взаимодействието и на съвместната работа, и тъй като едното от лицата почина, за съжаление, както каза старши комисар Христов в лечебното заведение в Казълнък, бяха установени 5 лица, за които събраха достатъчно доказателства да им бъде повдигнато обвинение. В тази връзка 5 лица, от които една жена, един непълнолетен гражданин и 3 пълнолетни бяха привлечени към наказателна отговорност за извършено престъпление по член 115 и връзка с член 20, а именно убийство на това лице. В случая, както каза старши комисар Христов, бяха иззети като доказателства, записи от общински камери, записи от любителски такива, направени от граждани, защото вие сте наясно, в медиите при вас бяха публикувани, излезнаха такива материали, всичко това беше събрано и в един момент тези лица бяха привлечени към наказателна отговорност, тези 5 лица. От наблюдаващия прокурор им бе взето предварително задържане, 72 часа задържане по стража, с оглед осигуряването им за вземане на постоянна мярка задържане по стража пред окръжен съд Стара Загора. Самите мярки за неотклонение вероятно ще бъдат гледани в утрешния ден, в петък, защото все още събираме някои доказателства, изчакваме съдебно-медицински експертизи, и след получаването, незабавно, в рамките на преди обяда утрешния ден, ще бъдат внесени, ще бъдат гледани тези дела на тези обвиняеми лица. Те са в различна възраст, както казах, от един непълнолетен, който е 17 годишен, до около 40-40 няколко годишни хора. Така или иначе, полицията, доколкото разбираме доказателства по делото, е знаела, че едната част от тези хора, които влезнаха в стълкновение, двата рода, ромски родове, ще има такова дело в районен съд, Казълнак, и са били изпратили полицейски екипи
близо до съдебната палата, но както каза старши комисар Христов, това му им възниква друг прецедент, който са взимали отношение, но така или иначе това не е забавило действията на полицията, лично по моя преценка, защото нещата се случили близо до съдебната палата, точно до кооперативния пазар остана в град Казанлък и така или иначе за няколко минути екипите на полицията са били там. Въпросът е, че в конкретния случай лицата, освен тези сечива, с които упражняват своя труд, физически труд, в колите са намерени и други веществени доказателства, като бухалки, тояги, ножове, но всичко това е установено, иззето, установен е целият кръг от лица, проведени са разпити на свидетели, назначени са съдебно-медицински експертизи, предстои назначаването на други криминалистически експертизи, естеството на които аз не мога да коментирам, тъй като влизам в много голяма конкретика. Мога да коментирам това, което ми е, за което ми е дал санкция самият наблюдаващ делото прокурор. В тази връзка, тъй като случая представлява и правна, и фактическа сложност, предстои назначаването на екип от наблюдаващи делото прокурори, както и екип от разследващи. В конкретния случай делото е започнато и образувано от разследващи полицейски служители на районно управление МВР Казанлък, но тъй като е установено, че едно от лицата е непълнолетно, именно 17 годишния гражданин, който е обвинен за убийството на пострадалия, по закон, съобразно разпоредбите на наказателно-процесуалния кодекс, то веднага беше превъзложено от наблюдаващия прокурор за разследване на окръжен следствен отдел, тъй като съобразно нормите в НПК, когато непълнолетно лице извърши престъпление от този вид, делото се провежда, разследването по делото се провежда от следовател. Така че ще бъдат обособени екипи както от наблюдаващи прокурори, така и от разследващи делото следователи. Продължаваме да съдействаме с органите на МВР относно събирането както на оперативни данни, така и на други доказателства по делото, което се възлага на МВР в настоящия момент. Така че взаимодействието ни с областна дирекция, в частност с районно управление МВР, продължава в момента. Нещата се случват бързо. Понякога ваши колеги задават въпроса, ама защо толкова хора са задържани, а защо няма обвинения в първоначален момент. Аз искам да обясня съвсем практически, че да се случат тези неща и да бъде обвинено конкретно лице в конкретно извършено определено престъпление, то трябва да бъде установено по несъмнен начин, не на предположения, кое лице, с какви средства, колко и какви удари е нанесъл на пострадалия. А в случая са се биели повече от 30 човека. Тия лица от тези 30 човека, които са взели по-активно участие, тия 19 са били веднага по най-бързия начин установени и задържани. Но събирането на доказателства е различно от данните за престъпления. Така че, за да обвиним едно лице, ние трябва да имаме несъмнени доказателства. Защото ако се избърза с тия неща и няма достатъчно доказателства, определено лице бъде обвинено, ние попадаме под санкциите на закона и носиме отговорност за това. Господин Панасов, трябва ми съвестиме с живота. Очакваме ли, че има и още евентуално обвинение или това са петимата, които са нанесли смъртоносните удари евентуално? Ами всичко е възможно, защото в един момент имахме едно починало лице и четирима с опасност за живота. Сега тези четирима станаха пет с опасност за живота. Някои от тези лица, които имаха средни телесни повреди, започват да рецидират тия травми и се осложняват. Въпреки полаганите усилия от медицинските заведения, както Казанлък, така и Стара Загора. И в тая връзка, на този етап, всяка средна телесна повреда е временно опасна за живота, по смисъла на закона. Щом има такава временна опасност за живота, всичко може да се случи гаранция, никой не може да реза нищо. Но както каза старши комисар Христов, три лица са може да се каже, в критично състояние. Да се надяваме, че ще бъдат овладяни тези техни състояния от медицинските екипи,
които и реаниматорите, които полагат грижи, но какво ще се случи, никой не може да каже на този етап. Нито медицинските органи, нито МВР или прокуратура. Продължава. Знаете, какво е причината за този скандал? Причината за този скандал мога ли да се включи? Може да я посочи по-подробно старши комисар Христов. Тъй като в медийното пространство излязоха доста коментари от експерти и не чак такива експерти, че служителите на МВР не са си свършили работата на време, няма превантивна дейност прямо лицата, едва ли не, нищо не е работено с тези лица. Предистория на конфликта и превенцията. В средата на 22-а година възниква едно спречкване, да го кажем съвсем елементарно, при което е нанесен побой, силно казано, да кажем удар на дете от единия род, от представител на другия род. Веднага са реагирали колегите, отзовали са се на сигнала, туширали са напрежението, образувано досъдебно производство, повод по, за което, нали, за случай от онзи ден е именно това. Това е повода, заседание по това досъдебно производство. В последствие, на 11 октомври, през есента на 22-а година, в близост до районното управление се случва отново спречкване между двете групи. Те са там по повод увреждания, които са си нанесли на домовете, така да го кажем, в предишния ден. Пак е образувано досъдебно производство и след разпитите, които са им извършени в районното управление, излизайки пред него, биват нападнати от другия род. Задържани са 8 лица за този инцидент. Образувани са 2 досъдебни производства за увреждане и за хулиганство. В продължение на 2 седмици след този инцидент, в края на 22-а година, е засилено полицейското присъствие в двете населени места, включително и с екипи на жандармерията, денонощно. Сами разбирате, че това няма как да е безкрайно, този ресурс да се хъби. Колегите в опит да предотвратят бъдещи конфликти, още на следващия ден издават, така да се каже, предписание спрямо част от живущите в село Тъжа, които са от по-малко наброй от един от родовете, да намерят начин да се изнесат в съседното село Маново при свои близки, така че да не са в близост и да не се случват тези инциденти. Те извършват това със съдействие на нашите колеги, са изведени по начин, по който да не се предизвика конфликт, и така са разделени на практика в двете населени места. Междувременно на 10 февруари възниква нов скандал между двете фамилии, в близост до игрална зала в град Павел Баня. Там също има задържани 8 лица за срок до 24 часа. Образувани са 2 ЗМ проверки по случая. След въпросните инциденти, нашите колеги многократно, персонално предупреждават лицата, включително и с предупредителни протоколи, извършват беседи с тях и организират 2 срещи с участието на кмета на община Павел Баня като медиатор между двете фамилии. Междувременно организираме и проверка по закона за гражданската регистрация, където се установява, че в село Тъжа има 4 незаконни адреса, като на всеки адрес има по няколко постройки, в които живеят тези лица. На практика те живеят незаконно там. Уведомена е местната администрация за това нещо, за да предприеме мерки спрямо лицата. Не ми е известно каква е реакцията. След въпросните инциденти се стига и до сбиването от онзи ден, при което, видно от събраните материали към момента, лицата целенасочено са се подготвили за това сбиване. Нямаме информация от служителите от съдебната палата нито за въпросното дело, нито за изискване от наша страна да осигуриме усилена охрана. Информацията ни за делото е изцяло оперативна, изцяло от нашите колеги, които са на територия. Въпреки това, делото е насрочено за 14:30, сбиването става в 14 без 10.
Грубо казвам, преди делото. То делото изобщо проверява ли се? Не ми е известно, не мога да ви кажа. Въпросните лица, пак потвърждавам думите на прокурора, са служители, работници към розопроизводители от региона. Това, че те транспортират, защото при предходни проверки са засичани такива сечива, мотики, брадви. Нашите колеги, при положение, че няма извършено престъпление, няма как да вземат някакво по-специално отношение спрямо тези сечива. Няма огнестрелни оръжия, няма за щастие по-сериозни, по-сериозен тип оръжия. Какъв е генезиса на целия конфликт, защото едва ли тръгва от един шамар, както аз трябва да има нещо по-сериозно? Не, напротив, аз това, което мога да кажа, което, с което съм запознат, е, че наистина тук се касае за едни лица с отношение, което много противоречи на обществените норми. Самото деяние, самия факт на осъществяване на това престъпление е крайно варварски, несъвместим с нашите норми на като общество. Аз съм крайно възмутен от това нещо и няма да позволя подобен род престъпления да се извършват. Доколкото това зависи от мен и от моите служители, ще вземеме още по-адекватни мерки. По време, само да кажа, на въпросния конфликт и превантивната дейност, ежеседмично са провеждани специализирани полицейски операции на територията на община Павел Баня, Казанлък и в въпросните населени места. Това, с което ние можем да противодействаме, са именно такива полицейски операции с оглед изземване на оръжия, наистина огнестрелни оръжия в случай, че се издобили по един или друг начин, незаконно, разбира се, въпросните лица. Такива към момента не са установени. Тук говорим за едни лица, които изцяло, да кажем, осъществяват някаква трудова дейност в някакъв част от, в някаква част от ежедневието си. Уточним, Никола е ударът на детето и след това уврежданията на къщата са станали в тъжа, доколкото сме. Да. Двата рода са били в тъжа, после част от тях са... Малка част от рода от Маново е живяла към този момент в тъжа. След инцидента те се разделят, така да го кажем, по родове. Сега, тези 19, които са задържани, колко са криминално проявени? 14 лица са криминално проявени. Задържаните. Да. А петимата, които са с обвинение, те са криминално проявени. Най-вече. Да. И включително и непълнолетните. Не мога да ви дам тази информация. За непълнолетните се иска постоянна мярка. Да, да. Престъплението е достатъчно тежко. Да. Защото по смисъла на закона мярка задържане по стража на непълнолетно лице се взема при изключителни обстоятелства. Ние считаме в конкретния случай, че тези изключителни обстоятелства са на лице. Защото и по любителските записи, които излезнаха в медиите, които вие сте ги гледали така многократно, някои от вас сте ги публикували, се вижда жестокостта и упоритостта, с която са нанасени ударите. И то на хора, които вече са поставени в безпомощно състояние, са паднали на земята и въпреки това се нанасят застрашаващи живота удари с някаква упоритост и жестокост. Тие петимата ясно, че са от един род, но в близки родствени отношения, семейни ли са или по-далечни? Нямам информация за семейни, но са в близки родствени. Същото последно така, всичко тръгва от един шамар, така ли? Няма нещо друго за това. Просто от един шамар и вендетата тръгва вече от 2020. Знаете, че при този тип лица, общности да го кажа, нещата бързо ескалират и се превръщат в изцяло лично отношение. Защита на честа, така да го кажа. Това не е повод, за това не стои нещо друго. Това не беше идея. Това е, което ми е известно. А момче ли момиче са ударени? Не мога да ви кажа. Удареното дете от рода на убитие ли? Не мога да ви кажа. Само в Стара Загора ли не сте нещо опасно за живота или в Казанлъки? И в Казанлъки. Коментираше се евентуално разселване на семейството от тъжа. Това възможно ли е да се случи? Аз сутринта разбрах от медиите за подобно писмо, което е от жители на село Тъжа, е пуснато до медиите. Не съм лично
уведомен за такова нещо. Не мога да ви кажа и да ви дам категоричен отговор. Това е до голяма степен и дейност, която е на администрацията по място. Въпросните кметове, те могат, те за това и кмета на Павел Баня лично е участвал в срещи между двата рода, в опит да потуши този скандал, той да не ескалира. И съгласете се, ескалацията на това напрежение, тя можеше да се случи и в някой отдалечено място от град Казалък, на пътя, деца, нали, просто лошо стечение на обстоятелства и наистина неприемливо в центъра на един голям град да се случват такива неща. Криминално проявление в какъв смисъл местни кошкарски кражби или нещо по-сериозно организирано? Защото така излезе информация, че те са занимали с някакви незаконни дейности, къде се забира се неофициална информация. Палитрата е голяма от незаконни деяния. Като? Имат много хулиганство, имат кражби, да. Има кражби. Няма тук да изпадне. Или наркотици нещо, или нещо организирано там, Не. Непълнолетни участвали, какво трябва с тези ученики? Нямам информация. Да, информация. Само искам да подчертая, че кръгът на обвиняемите пет лица ще бъде разширен. Не говоря за конкретното убийство, което е извършено от тези пет лица. Говоря и за останалите лица, които са претърпели такива травматични увреждания, които могат да бъдат квалифицирани по смисъла на закона като опит за убийство, средни телесни повреди, защото има множество лица с средни телесни повреди. Убийството е от 10 до 20 години, но това е първоначален текст, по който работим. Ако се съберат, аз не искам да давам предварителни изводи, защото си има наблюдаващ прокурор, ако се съберат достатъчно доказателства за особена жестокост, вие всички можете да се направите извод, има или няма такава, но все пак трябва да има процесуално оформено това, може да се мине по друг по-тежък квалифициран състав за убийство, не по 115, както и сега, а по член 116. Но това е изконно право на наблюдаващия делото прокурор. И съобразно събраните доказателства, той ще извърши в един момент своята преценка. Но вероятно, невероятно, но със сигурност ще има и други обвиняеми, като деяния, евентуално за опит за убийство, защото имаме, както ви казахме, лица в тежко здравословно състояние, с опасност за живота, така и тези лица, на които са причинени различни видове телесни повреди, като фрактури и други подобни. Така че кръгът на лицата, които ще бъдат обвинени по това дело, чувствително ще бъде разширен. Това, което аз мога да добавя, че ние вече набелязахме конкретни мерки за подобряване на безопасността, на охраната на обществения ред в тези отдалечени населени места и предстои среща от днес от 15 часа с кмета на община Казанлък. Надявам се и останалите кметове, ако ли не, ще бъде инициирана от моя страна и с останалите кметове. Кадрови промени, проблеми от страна на участъка в Павел Баня са сериозни кадровите проблеми. Това няма как да попречи обаче на нашата работа. Ще намерим решение да окажем максимално въздействие върху този тип маргинализирани групи и да не допуснем бъдещи подобни прояви. Смисъл на няколко комплект на хора или по-скоро хора, които са вършат работа? Липса на... Имаме бройки, липса на кандидати. Свободни места. Да. Това, което сме правили, правим и ще продължим да правим с по-изразен характер, е командироване на служители от близките населени места, като районно управление Казанлък и усилване на нарядите в района. Това е много добър опит, когато хора отетно се назначават на полицейска длъжност, ама не да не става. Това е най-добър опит. Обмисляме и така наречената стратегия за израстване, да стимулираме служителите да отидат да служат в подобен тип населени места, да се докажат в някакъв период от време, след което да можем да им предложим кариерно развитие.
така че да е един вид стимул за един служител, млад служител, който има амбицията и силите да работи, да окаже наистина добро съдействие в опазване на обществения ред на подобни тип населени места.